Случай сега свързан с COVID-болен, който вече пети ден, забележете, е в неизвестност. 78-годишен мъж изчезва от отделението в общинската болница в град Бяла, а роднините му научават за това едва след два дни. Той е обявен за общодържавно издирване, именно 48 часа след напускане на болницата. Повече сега по темата ще разберем в репортажа. Репортажа първо и след това ще включим и Мартин Георгиев. Мартин Георгиев, т.е. първо видео, колеги. Да. Както се казва, моля видео. 78-годишният Димитър Димитров от село Раданово живее сам в ето тази къща. Няма деца, но има роднини. Всеки ден с колелото от Раданово до Полски Тръмбиш, караш колело, нормален, поддържан, постриган, избръснат. Таня и Маринета са племенници на Димитър Димитров. Тяхната майка живее в съседно село и на 31 януари вика линейка, защото възрастният мъж се почувствал зле. Оказва се, че е с COVID-19 и откаран в най-близката болница, в град Бяла. Настанен е в един от ето тези фургони, които изпълняват ролята на COVID-отделение. Той не е дошъл в понеделник. А кога? Мисля, че не е в понеделник. Да, всъщност 31-ви, да, понеделник. След настаняването на възрастният мъж, неговата племенница се свързва с регистратурата. Аз се представих, че съм племенница, че няма други роднини, че той няма GSM и че трябва аз да съм лице за контакт. Като жената каза, че ще си запиши номера ми. Роднините на Димитър Димитров търсят информация за състоянието му на дежурния телефон, но никой не им отговарял. Успяват да намерят връзка с управителя на лечебното заведение. Попитах го за пациента, каза сещам се, попитах какво е състоянието, подобрява ли се, той потвърди подобна информация, че е стабилен. Денят, когато близките на болния получават тази информация, е сряда. Същата вечер възрастният мъж напуска болницата необезпокояван. Два дни по-късно близките му разбират по случайност от съседи в родното му село, че 78-годишният мъж е в неизвестност. Той е изчезнал на втори, ние научаваме на четвърти. После от силната температура, че е отключил тежка форма на деменция. Кога информирахте близките му? Значи, когато на другия ден, когато имахме контакт с тях, защото ние нямахме контакт с тях. Значи... По-в други ден, в петък. Значи той бяга сряда, вие ги информирате в петък, след като те питат за неговото състояние. Значи... Два дена в неизвестност. Да, но ние сме уведомили полицията. Близките нямахме телефон за контакт. Значи, Чували сте се предните дни? Как да го няма? Те ми звънят на личния телефон, аз трябва да го запазя като личен, на личния ми телефон. Но нека да припомним началото на тази история. Той няма GSM и че трябва аз да съм лице за контакт. Като жената каза, че ще си запиши номера ми. Така, вече седмица няма и следа от пациента. Според охранителят, който е бил в този ден на смяна, бягство на COVID-болни е имало и преди случая с възрастния мъж. Минавате там отзад сградите и къде заминавате, мога да ти кажа, но имаме няколко случая, вече няколко хора избягаха. Никога не сме имали до сега такъв проблем с тия пациенти, затова имаме охрана, която стои точно там, за да ги завръща. Явно от въздействието на лекарствата нещо се получава с тях и те са вече неадекватни. Той е COVID-болен, разнася зараза. Ние сме съгласни, безкрайно съжаляваме за това нещо. Подадохте ли сигнал на 112 и писменно написахте ли, че имате изчезнал COVID-болен? Да, може да е пропуск от наша страна, че не сме го направили в писмена форма, но устно сме разговаряли с дежурния полицай. Така, официално сигнал за изчезнал пациент близките подават в петък. Едва тогава мъжът е обявен за общо държавно издирване. Роднините на изчезналия мъж сами предприемат издирвателна акция, като разлепят ето такива обяви на важни места в град Бяла. Искаме да го намерим и всеки, който има някаква, макар и малка информация, да го е видял, да го е забелязал, да е говорил с него, да съдействат. Кой носи отговорност сега този човек, ако бъде намерен мъртъв? Кой да носи отговорност? Според вас. Еми според нас, ни като лечебно заведение. Наша е отговорността, защото тук е напуснал. От МВР потвърдиха, че мъжа се издирва от сряда по сигнал от болницата, а официалната обява за изчезването му е от петък. Да. Изчезва в сряда, в петък съобщават. И от много регистрации и записваници навсякъде се оказва, че нямаш записан телефона дори на родините. Подчертавам това, защото е показателно. Мартин Георгиев продължава сега тази история. Марти, добро утро. Добро утро. Допълнителен коментар. Първо да видим. Това ли е COVID-отделението? Извинявайте, COVID, сте с фургана. COVID-отделението са
част от тия, тук са 4 фургона по 4 човека, 16 и 26 легла са вътре в този корпус, стационарен корпус. Неофициално коментират хората, за това бягат. Извинявайте, как ги отоплявате тези фургони? Абсолютно, това са си абсолютно контейнери за живеене, отоплени са с конвектори вътре по 2 броя и е много топло. Изобщо не става въпрос за лоши битови условия. Господин Димитров, като управител на тази болница, къде видяхте пропуски? Значи в случая не мога да кажа, че виждам пропуски поради простата причина. Идва при нас пациент, който ние не го знаем и кой е, без лична карта, но въпреки всичко ние го приемаме своевременно. Записан ли е телефона? Проверихте ли документите? Защото родините твърдят, че има записан телефон в картата. Нямаме никъде телефон. И последно проверявах, ние телефон на близките нямаме. Абсолютно. И за това, когато се случи инцидента с пациента, ние на вечерта своевременно уведомихме в 19:30 РПУ Бяла за този пациент. Беше дадено пълно описание как изглежда всичко, а на другия ден сутринта уведомихме кмета на село Раданово, тъй като той е човекът, който може да ни съдейства в пълен обем и да издири близките на лицето. Е, се ги издирали и така се е случило 2 дена. Кмета на Бяла, Димитър Славов, вие нещо търсите ли? Как се действа общината? Виждате цялата община разлепена с някакви обяви, издирва се. Сега, господин Другев каза, ела защити болницата. Какво да защита? Болницата да обобщим. Идва първо в понеделник. Тежко болен човек със спешна помощ без лична карта. Това го разбрахме. Фактите ги обяснихме. Да, след това вечерта описание на полицията от охраната. Сутринта кмета, на камерите сме гледали, имаме общински камери, които са и в полиция, в органите на полицията също разполага с тях. Мисля, че персонала каквото може да направи. Общината също съдействаме. Но виждате, ние сме на края на града. Можеше ли този човек като дементно болен, така го диагностицирате вие, дори когато е дошъл? Пък после роднините казват, че вие сте им казали, че е отключил после деменция. Можеше ли малко по-специално внимание да му се обърне? Значи достатъчно специално внимание му обърнато и даже и в разговор с дежурния персонал казва, че цял ден те са стояли покрай него и той просто е използвал момента, когато се сменят смените в 7 часа. Тогава е използвал ситуацията, когато се предават болните и назначенията, нали, каквито са от деня. Той тогава използва този момент, за да напусне стационара самоволно. Добре, финал. Само да ви попитам нещо, което трябва да уточним. А ако, дай Боже, бъде намерен, дано да е жив и здрав, макар че надеждите вече 6-ти ден са песимистични, какво ще напишете в картона? От какво е причина за смъртта, при положение, че той пред с който вие нямате право на аутопсия? Значи, в момента решението за съобщението за смърт го пише съдебен лекар. След такъв случай ние не пишем съобщението за смърт, поне този случай вече е предаден на полицията и съобщението за смърт ще го напише съдебният лекар, който ще по тялото ще установи причината за смъртта. Дано се намери за случаето от Бяла на живо. Благодарим ти, Мартин Георгиев, с тази ситуация. Надяваме се на добър край. Да, да се помолим за този човек, да е жив и здрав, да, някъде на топо. Професор Николай.